Уважаеми зрители, отново наистина много тревожни новини. Наистина нещо се случва в мрака. Този път нещата са много сериозни. Наши инфилтрирани агенти под прикритие, които сме в София внедрили, изпратиха много страшна, бих казал, ужасяваща информация. В катакомбите под парламента са събрали фенове на Йоло Денев и нощно време там има сборище, което е възродило култа към техния бог Тъпотей. Това е един дребен бог, който е от миналото бил затворен в подземията, но сега те са го освободили и техния бог и техния култ към бога Тъпотей се възражда и Йоло Денев като един жрец успява да възкреси този древен култ. Междувременно нашата лаборатория в княжество Любово, която се занимава с изследването на алкохолни флуиди и градусометрия, заедно с Българската академия на науките разработихме нов уред, който се казва глупомер. Българската академия на науките, заедно с наши специалисти в алкохолната индустрия и градусометрия, успяхме да засечем радиация на глупостта. Радиация, която излъчва много силно лъчение, особено има така засичане, радарите засичат изключителна радиационна опасна обстановка, глупометъра засича изключително радиационно излъчване от към парламента. Радиацията на глупостта е толкова височайша, че просто уредите, които ни произвеждаме постоянно,